Какво знаете за Съветския съюз? Знаете ли нещо по-подробно, по-конкретно? Предполагам, че много голям процент от моите зрители са чували, че по времето на Съветския съюз животът е бил много по-добър, много по-спокоен, много по-хубав и най-важното е нямало стрес. Учиш в университет, завършваш и държавата ти осигурява работа. Жениш се и без проблем държавата ти дава апартамент. Но наистина ли е било такъв рай по времето на Съветския съюз? Не, приятели. Има много неща, които всъщност не сте знаели и не сте чували. А аз съм тук именно днес в този видеоклип да ви споделя всички най-малки подробности, да ви покажа и добрите и лошите страни на Съветския съюз. Аз съм Айхан Фая, приятели. Ако накрая на видеоклипа сметнете, че видеоклипът ви е бил интересен, образователен и забавен, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. И нека да започне видеоклипа. Желая ви приятно гледане, приятели. Съветският съюз, това име означава империята на страха за някой и раят за други. Тя е била толкова затворена в себе си, че практически е било невъзможно външните държави да разберат как хората са живеели вътре в страната. Това е голяма мистерия и до днес. Това е страната на контрастите. По време на това видео отчасти ще се изнадате, отчасти ще се оплашите и също така много ще се удивите. Съветският съюз се основа през 22 година под ръководството на Владимир Ленин и е имал най-големите граници в света с площ от 22 милиона и 402 хиляди квадратни километра и е била третата по население в света с население от 293 милиона според преброяването през 1991 година. Векове наред руските народи са създавали съвместно своята държава на основата на социализма, който обещавал равенство и добри условия за живот, справяне с бедността, тежките условия на труд и честите гладове. В това видео ще чуете както добрите, така и лошите страни на Съветския съюз. Този начин на управление е осигурил голям просперитет в продължение на много години и всеки етап от живота на хората е бил решаван от държавата. Да речем, че вие сте студент в Съветския съюз. Трябва да вършите работата, за която сте учили в университета. Например, сте учили за преподавател в начално училище. Ставате преподавател. Нямате друг избор. Ако имате таланти, желания и дарби в други области, ще трябва да ги забравите, понеже държавата казва, че е трябвало да решите по-добре преди вашето кандидатстване. След като завършите училище, не е възможно да сте безработни. Всички университети и факултети са се отваряли поради конкретни нужди и след завършването на университета работата ви е осигурена от държавата. Следователно е нямало нещо като безпокойство за бъдещето. Колко хубаво бихте казали вие, но държавата ви изпраща там, където търсят подобни кадри. Това може да бъде на другият край на Съветския съюз. А за мащабите на Съветския съюз вече говорихме. Това би означавало, че повече никога не може да видите вашето семейство. Смятало се за престъпление, ако се откъснеш от живота, който държавата е планирал за теб. Ако сте много упорити и в продължение на 4 месеца не работите и не изпълнявате указите от държавата, вие автоматично се считате, че извършвате престъпление, наречено социален паразитизъм и бивате изпратен на трудов лагер. Един от най-интересните аспекти в Съветския съюз е да притежавате дом. Да приемем, че работите във фабрика. Вие сте женен и имате едно дете. Подавате молба до заводската комисия и те вземат мерки да ви осигурят дом веднага. Държавата първо настанява хората в колективни жилища, наречени комуналки. За тези жилища, тип общежития, може да се чака от 1 до 5 години, докато ви дойде реда. Комуналките се състоят от 5-6 стаи, като всяка една от тях е между 25 и 30 квадратни метра. Във всяка една от стаите живее отделно семейство. Тоалетната, банята и кухнята са общи. Държавата разпределя средно от 16 до 80 квадратни метра в зависимост от членовете на вашето семейство. Вие сте собственик на апартамента до смъртта си, като по това време плащате средно 5% от месечният си доход на държавата, като такса за предоставеният ви дом. Искам да подчертая, че в тези проценти са включени и разходи като ток, вода и природен газ. Работниците, които са печелили между 150-200 рубли на месец, са ставали собственици на дом само срещу 10-15 рубли на месец. Както ви споделих, разходи като електричество, газ също са в сумата. Комуналките са били еднотипни,
и са били твърде малки за топлоизолация и по никакъв начин хората не са можели да ги насадят. След като почините, държавата си взема обратно апартамента. Интересният аспект е, че някой, който не може да се намери квартира, може да бъде доведен във вашия малък апартамент, като наемател, изпратен от комисията. Законно не може да му откажете. Зоната на ползване на апартамента се определя от живущите. Вашият наемател може да бъде мъж, жена или дори семейна двойка без деца. Най-големият принос на социалистическата икономика е било, че е нямало инфлация. Например, наемите на жилищата не са се променили в продължение на 50 години. Продуктите са били с добро качество, но много стари. Можело е да прекарате 30 години с един телевизор. Интересното е, че ако сте взели решение да си купите телевизор и да речем, че той е струвал 50 рубли, можело да получите заем от правителството. 1/4 от сумата се плаща в брой, останалата част се разбива на 24 месеца и плащате без лихва, връщате точно толкова, колкото сте взели. Образованието и здравеопазването са принадлежали изцяло на държавата, с всичките им разходи. Една и съща марка химикали, тетрадки, ученически пособия и дрехи са били стандартни и еднотипни в 15-те републики в рамките на Съветския съюз. Децата на менеджери и нормалните работници са учили в едни и същи училища. Образованието е било широко разпространено в цялата страна и е имало строго образователна система. Въпреки че здравните услуги са били напълно безплатни и на достатъчно високо ниво, но през 80-те години дори най-обикновените лекарства, които са се продавали без рецепта в другите страни, са станали недостъпни в Съветският съюз. Тези, които по някакъв начин са можели да се доберат до чужбина, е трябвало да вкарват лекарства за своите роднини, но подобен проблем е нямало преди 80-те години. Съветските граждани не са чакали на опашка за лечение или за получаване на резултати от изследвания. Съветският съюз е предавал голямо значение на социалните дейности и ги е въвеждала преди всичко като единство. Почти всички дейности като киното, операта, театъра са включвали произведения, които са подкрепили държавните идеологии. Отношенията работник-шеф, враждебността на чуждестранните страни към Съветския съюз или гладът на руският народ са били най-честите пиеси. Преди прожекцията на западен филм, държавата е изрязвала частите, които е смятала за ненужни. По този начин гражданите не са знаели как живеят хората и какъв е живота извън Съветският съюз. Също и хората извън Съюза не са знали как живеят хората там. Тази цензура е била толкова голяма, че ако Швеция не е била забелязала Чернобилската катастрофа, светът нямаше да разбере за нея. Съветският съюз не е била империята на злото, както я описват в някои холивудски филми, или рай, както я описват социалистите. В Съюза е царяло и доброто и лошото. Трябвало да се редиш на опашка, за да си купиш автомобил, тъй като всичко е било местно производство и е било достъпно. За автомобил е можело да се чака до 7 години, от момента в който ви впишат името. Но внимавайте, говорим за 70-те години. През онези години, дори притежаването на автомобил в другите страни е означавало богатство само по себе си. Дори и днес, за да си купите желаният автомобил, вие трябва да спестявате години наред. Въпреки че подходът на Съветския съюз към религиите официално е бил секуларизъм, на практика обаче е било държавен атеизъм. Държавата е гледала на религиите като дискриминационен елемент. Имала е пълен суверенитет. Това е било прието от руският народ по онова време. Но извън Русия, например Азербайджан, или когато слезете по-надолу към страните от Централна Азия, същата практика е била приложена и към мюсюлманските народи, които са нямали нищо общо с социалистическите идеологии, карайки ги да разбият съюза, вместо да го създадат. Един от най-големите фактори за разпадането на Съветския съюз е било именно потисническото отношение към религиите. Имало е специални права, предлагани от държавата относно почивките. Морските почивки са били само и единствено в страната. Имало е летни и зимни курорти. Като вземем в предвид мащабите на Съветския съюз, всеки е избирал ваканционни места, които са били по-близко до тях. Цялото население е можело да си позволи почивка, даже хората с ниски заплати. В региони като Крим е имало възможност както за морска, така и за горска почивка. Имало е също и надбавки за храна. Ако ви се полагат 4 безплатни домата на ден, не можете нито 3, нито 5. Ако сте гладни и искате допълнително, трябва да отидете и да си купите от някой държавен магазин със своята заплата. Продуктите са били стандартни и една и съща марка консервирани продукти са се продавали в цялата страна. Лошата страна на стандартизацията е била липсата на опции, но добрата страна е било високото качество на продуктите, тъй като Съветският съюз е била първата страна създала продоволствена сигурност в света. Консервантите от изкуствени хранителни осветители и овкусители са били забранени, а вместо тях са били използвани естествени продукти, извлечени от доматеното цвекло и екстракти от цветя.
Делата в съветските семейства са били малко специфични. Всичко е трябвало да бъде идеално. Да се открояваш или да не си на мястото си не е било добре дошло. Имало е естествено състояние на всичко. Една майка, един баща и едно дете. От току-що оженилата се двойка незабавно се е чакало дете. Разводът не е бил по ваше желание. Но ако все пак се е стигнало до развод, в такъв случай комисията, състояща се от ръководителите на мястото, където работи човека, са го разпитвали, за да разузнаят причината. И комисията по всякакъв възможен начин се е опитвала да предотврати това, понеже това се е възприемало като нарушаване на стандарта и разведената жена с деца не се е гледало с добро око в обществото. Децата са били обгрижвани от безплатни детски градини. Яслите и детските градини са били разпространени по целият Съветски съюз, от селото до града, но дори за детските градини и яслите е имало списък с чакащи, понякога няколко месеца, а понякога и година. По време на този процес за малкото дете са се грижили пенсионерите в семейството. Ако е било необходимо, е можело да оставите детето си в детската ясла за 24 часа, денем и нощем. Като се има в предвид, че един работник е печелил средно между 150 и 200 рубли. Таксите за детските градини са били много ниски, между 15 и 16 рубли на месец. От друга страна, работният ден е бил средно 8 часа и им се е полагало от 1 до 2 почивни дни, в зависимост от работата им. Имали са 28 дни платен годишен отпуск. Доходите на работниците в областта на производството, както е споделил Карл Маркс, пряко е зависело от приноса на всеки един работник. Всъщност това е била една от основополагащите философии на държавата. За да спечелите основният си доход, първо е трябвало да попълните квотата си. При превишаване на квотата са ви начислявали допълнителни бонуси. Работата по време на празници също е подлежала на допълнителни бонуси. Условията за стандартизираните заплати на работниците е започнало през 1956 година и се е повтаряло от време на време. Това е довело до провал и икономически колапс на страната. Престижът в обществеността е нямало нищо общо с парите, които печелите, понеже парите са нямали стойност в Съветския съюз. Само образованието може да ви гарантира престижа. Хората са гледали на лекарите и професорите почти като благородници, но наистина ли всички са били равни по време на Съветския съюз? Разбира се, че не. Лидерите на комунистическата партия, които са управлявали държавата, обикновено са живели в дворци и са били много богати. Официално не е било забранено да се ходи в чужбина, но хората са нямали такова право, понеже не са можели да получат паспорт. Въпреки това, тъй като лидерите на комунистическата партия са можели да ходят в чужбина, те са можели да получат и чуждестранна валута и да инвестират в чужди държави. Това е било факт и е било широко популярно сред гражданите, но често са го пренебрегвали. Академици и спортисти също са можели да посещават различни конкурси и събития в чужбина. Въпреки това, всички влизания и излизания са били колективни и винаги е имало агенти на КГБ около тях. Те са били поставени специално до тях, за да не общуват с чужденци, но това не е само като са ходили в чужбина. В апартамента, в който са живеели, в комуналките, фабриката, в която са работили, някой е бил информатор на КГБ. Това е било в интерес на държавата. Тя буквално се е държала параноично и не е вярвала на своите граждани, защото е можело да си агент на чужди сили или да провокираш обществеността и да организираш протести. Тази ситуация е можело да доведе до колапса на Съветския съюз, така че от хората се е очаквало да бъдат еднотипови. Личностната характеристика е била следната: да си социалист, пионер, съветски националист, трудолюбив, смел и некритичен. Ако политическите ви възгледи, дори и външният ви вид, се различава от този на широката публика, това е можело да доведе до обиск и разследване на вашия дом. Особено по време на Сталин е било истински кошмар. Независимо от вашия талант и представяне, трябвало е да сте част от комунистическата партия, за да се издигнете в кариерата. Било е задължително юристите, дори учените да бъдат членове на партията, за да се издигнат. Тази ситуация е създавала път не на най-талантливите, а на най-бедните и некомпетентни лица. Това е било един от най-големите фактори за колапса на Съветския съюз, тъй като учени и много млади талантливи личности са избягали от Съветския съюз и са търсили своето развитие в Европа или в Америка. Напускането на страната е означавало изоставяне на технологичния процес далеч зад западния свят. За да илюстрирам по-точно това във вашите очи, мога да разкажа, че един съветски гражданин е можел да достигне само телевизионни програми с резолюция 480p, а европейците в 4K. Днес тази празнина не е напълно затворена. Между 23-та милиони хора са хвърлени в затвора за обвинения, свързани с администрацията и управлението на Сталин.
и дори са си правили шеги с него. Администрацията на Сталин е била кошмар за човечеството. Той е правил всичко на всяка цена, за да си защити поста, и почти всички съветски администрации след него не са се поколебали да използват неговите тиранични методи за управление. Може да отидете от единия край на Съветския съюз до другият, като използвате най-дългата железопътна линия в света, с дължина от 9289 км. Пътуването ви с влак е можело да отнеме дори месеци в необятната география на Съветския съюз. Както ви е известно, влаковете не ви оставят до адрес, а до гарите. Представете си, че ви оставят в Сибир. Оттам ще трябва да продължите с файтон или шейни. Накратко, ако сте тръгнали на дълъг път, ще остареете, когато пристигнете. Между другото, това е една от най-известните туристически обиколки в света. Съветските влакове с техните просторни купета и елегантни бродерии. Ако случайно влакът ви остави в гола Сибир, това означава, че сте в центъра на Съветския съюз и не дай се Боже да ви депортират в концентрационните лагери, понеже там ще ви се наложи да работите 7 дни в седмицата в много тежки условия. Вашето хранене и нуждите ви също не са задоволени адекватно. Милиони хора са си загубили живота тук. Макар и рядко, само някои от хората са имали право да ходят до тоалетна. Хората са имали възможност да пият само по една чашка вода на ден. Те са имали възможност да протестират срещу условията, но е нямало кой да ги чуе, защото именно държавата е поддържала този метод. Именно заради това някои от работниците често са избирали самоубийството. Съветският съюз е бил пионер в механичните технологии, тъй като благодарение на този вид производство той е било структурирано въз основа на изхранването на хората. Но успехът в механиката не е можел да бъде показан в научното развитие, тъй като повечето от учените са бягали от страната в търсене на своето развитие зад граница. И развитието на Съветския съюз би било възможност само чрез взаимодействие с останалия свят. Но комунистическата партия не е давала тази възможност. Икономиката буквално се е управлявала от една ръка. Например, автомобилите Москвич са получили редица първи места в Европа и в много други състезания. Така че ръководството е решило да увеличи производството, но работниците, които още вчера са били поставени начело на важните операции във фабриката, вече са били напуснали държавата и на тяхно място са били поставени селскостопански работници, които всъщност в пъти са намалили производството вместо да го увеличат. Влошили са качеството на автомобилите, но началниците не са искали да се срамуват и да признаят, че производството е спаднало и нарочно на документи са показвали, че производството се е покачило. Но това е било само на документи. Краят на много фабрики в Съветския съюз е настъпил именно по този начин. Грешно планиране и опит да угодят на чиновниците в иерархията. Подобно е било и положението в селското стопанство. Заслугите на основаването на страната са били оставени в ръцете на чиновниците и не е можело да се говори за никакво селско стопанство. Настъпили са времена, когато гладни хора са чакали своят ред, за да купят един плод. Разбира се, това вече се е случило към края на Съветския съюз. Освен това, съветите са били в студена война с Запада от много години насам, особено с САЩ, и ресурсите на страната са били използвани брутално за тази цел. До такава степен, че докато Западът е подкрепил десните групи в света срещу комунистическата идеология, Съветският съюз е подкрепила левите групи в същите страни. В допълнение, военните инвестиции, които са били направени за евентуална световна война, космическите изследвания, предприети от Съветският съюз, за да се конкурира с САЩ, не са предоставили очакваната научна ефективност. Съветският съюз буквално си пропиляла ресурсите, с които е разполагала. В резултат на това, тази ситуация на студената война и прахосничеството, която беше загубена, също предизвика умората на малцинствата в страната. През 1991 година администрацията на Михаил Горбачов фалира страната. Както икономически, така и Съветският съюз е бил принуден да се разпадне. Съюзът на съветските социалистически републики никога не е била комунистична държава. Комунизмът е била тяхната крайна цел. Социализмът от друга страна е бил самият процес на преход към комунизма. Но той всъщност е бил унищожен преди да настъпи истинският комунизъм. Как е, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Споделете долу в коментарите всъщност кои неща сте знаели за Съветският съюз и кои не. Би ми било интересно да видя вашите коментари и разбира се да ви отговоря. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е истинско удоволствие.
Приятели, ако смятате, че този видеоклип ви е бил наистина много интересен, полезен и образователен, бих се радвал този видеоклип да го споделите с ваши близки, приятели и роднини. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят постоянно качен видеоклип в YouTube. Много интересен, натискайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!